Уморен си постоянно? Работата те изцежда? Точно сега ли намери да заспиш? Хей, това е специален момент за дъщеря ти. Събуждаш ли се уморен и без капка енергия? Страдаш ли от алергии? Боли те гърба? Спиш на дивана? Спри! Не проспивай дните си, спи нощем. Празнувай с Дормео Световния ден на съня, 15 март. 5 дни, 15% отстъпка за всички продукти Дормео. Само от 13 до 17 март. Всички продукти Дормео са с 15% отстъпка. Не проспивай дните си. Добрият сън прави човека да бъде добър, да бъде усмихнат, да бъде с отворени сетива на следващия ден, да бъде контактен и да бъде много пълноценен в работата си. От моята свекърва знам, че за Коледа човек винаги трябва да внесе нещо ново в дома си. Чух за този нов продукт Renew. Това много ме заинтригува, защото изведнъж разбрах, че не се налага да правя кой знае колко голяма инвестиция. Получаваш топ матрака Renew в комплект с анатомично отлята възглавница. И двете са от 100% мемори пяна. Макар че бях спала само 5 часа и половина, станах много бодра и в много добра кондиция. Мемори пяната запомня извивките на тялото ти, а когато станеш, тя възстановява изцяло формата си. С Дормео Renew сънят ти е напълно защитен от прах и алергени. Усещах как краката ми се чувстват по-добре, колко ми е хубаво на врата, колко ми е хубаво на рамената. Голяма емоция се оказа за мен това Renew. Наспи се истински с Дормео Renew. Обнови неудобния диван, подобри стария матрак. Сега спестяваш много, защото само 5 дни имаш 15% отстъпка. Получаваш и анатомично отлята възглавница от 100% мемори пяна. Спести от 33 до 50 лева за топ матрак Renew. Празнувай Световния ден на съня с Дормео. 15% отстъпка за всичко, само до 17 март. Не проспивай дните си, спи нощем.